Господин Борисов, през месец март тази година Telematic Interactive България влезе в историята като първата компания в сферата на онлайн игралната индустрия, която бе успешно листната на българската фондова борса. Колко важно беше това събитие за компанията и какво означава то за вас? Това е един много хубав въпрос, защото действително Telematic Interactive е компания от сектор, който обикновено не виждаме компании на борсата в България, въпреки че такива компании участват на борси в Лондон, в Съединените щати. Т.е. това не е нова световна практика. В България ние сме първата такава компания. Това е резултат на постигнатите резултати през последните няколко години. Компанията всъщност съществува от 2014 година. И за тези почти, бих казал, 8 години, така се разви до степен, до което можа да постигне резултати, които са интересни, атрактивни за акционерите. И съответно се листна през февруари. От март месец вече акциите са на стоковата борса. Съвсем скоро, след няколко дни, ще бъде първото наше голямо общо събрание, на което ще вземе и решение за разпределяне на дивиденд, който така мисля, че ще бъде интересен за нашите акционери. Ще повлияе ли вашето излизане на борсата на целия игрален сектор? Надяваме се да, защото излизането на борсата дава преди всичко една транспарентност. Така, нашата цел за излизане на борсата беше преди всичко да докажем, че нашия бизнес е изцяло прозрачен, всички резултати могат да бъдат проследими, не само от НАП, но и за външни инвеститори. Това е, така бих казал, един добър ход. Вероятно и други компании ще последват нашия пример. Определено бих казал, че това е интересно като цяло за този сектор, защото дава една по-голяма степен на доверие и обществеността приема този тип компании по-сериозно и като един бизнес с потенциал за голямо за развитие. Как повлия пандемията на вашата компания и какви бяха бизнес уроците, които научихте? Пандемията е действително един много така един период, в който много неща се случиха по един необичаен за всички нас начин. В началото ние също бяхме шокирани, не знаехме какво да очакваме. Впоследствие видяхме, че всъщност затварянето на много традиционни обекти, които са на земята, така значително покачи интереса към онлайн бизнесите, в това число и нашия бизнес. И това даде един така доста съществен тласък на нашето развитие през последните две години. Разбира се, има и много други уроци, които научихме, но аз мисля, че онлайн бизнесите се развиха много през този период, не само в нашия сектор. Това са банкови услуги, платежни услуги, търговия и това се вижда в момента. Това вече дава така сериозно отражение в живота на всеки от нас. В колко различни държави оперира Telematic Interactive България? Telematic Interactive България има така две съществени направления. Едното е наречения бизнес B2C, т.е. бизнес с крайни клиенти. Като това е основния бизнес на Telematic Interactive. И второто направление е B2B, т.е. бизнес към други бизнеси. То се осъществява от 100% дъщерно дружество на Telematic Interactive, което се нарича City Interactive. Така или иначе, ако погледнем цялостно групата от две дружества, Telematic Interactive и City Interactive, ние трябва да гледаме всички пазари, на които продуктите на тази група в момента се реализират. Аз не мога да кажа точния брой на страните, защото той е динамичен и се променя на всеки месец. Постоянно имаме всеки месец нови, така да се каже, акаунти, които са в различни континенти. Имаме много европейски акаунти, имаме азиатски, имаме африкански, имаме латиноамерикански. Мога да кажа бройката на сайтовете, които ползват нашите продукти. Те са над 800 сайта, като много от тях оперират на няколко територии. Така че като цяло е трудно да се даде точната бройка на страните.
Някои сайтове, нали, действително поддържат и няколко валути, което ни дава някаква ориентация, нали, къде се ползват нашите продукти. А какви са целите пред Телематик Интерактив България? Нека да ги разделим в краткосрочен, средносрочен и дългосрочен план. Средносрочните, нека, както казахме, с краткосрочните цели, разбира се, Телематик Интерактив България има поставена ясна стратегия за развитие. И тя е в следващите няколко години, нали, да излезе на още няколко пазара извън Европа и в рамките на 3 до 5 години да излезе и на международна борса, не само българската борса, която в момента вече, нали, е факт за нас. Ние се стремим да излеземе на международна борса и да станем една от водещите компании в сектора, не само в Европа, но и в световен мащаб. Така, сега разбира се, дали ще успеем да влезем в топ 10 или в топ 20, това, нали, това е вече някаква относителна величина, но виждаме голям потенциал, защото онлайн игралния сектор все още има много голям потенциал за развитие, особено в територии, които са извън европейски. Така че в средносрочен план, нали, за нас стоят излизането на пазари, които са предимно в Латинска Америка. В съвсем краткосрочен план, т.е. бих казал следващите няколко месеца, ние ще стартираме нашия бизнес в една от латиноамериканските страни, това е Перу, нали, в който в тази страна ние имаме така съществено присъствие и в момента, чрез наш офис, който от няколко години е там базиран и така имаме много добра информация за пазара. Готови сме в, бих казал, почти така 99% да стартираме бизнес от края на, кажем, септември тази година и да, нали, да стартираме една кампания за нашия бренд PalmsBet, който, нали, ще се промотира и в Перу. В последните няколко години Телематик Интерактив България се свързва с много и различни по вид проекти, свързани с социално-обществена отговорност. Преди да поговорим за може би най-популярен ви такъв в лицето на футболния клуб Левски, искам да ни разкажете за други ваши каузи, които са в много различни направления, като култура, спорт, музика, благотворителност. Вашия въпрос е свързан с нашата стратегия. Като един от желоните в нашата стратегия, това е нашата политика за социална отговорност. В този дух на нещата ние подпомагаме не само спорта, но, както казахте, и култура, музика. По отношение на спорта, Левски е най-яркият пример, но ние сме генерален спонсор на Българската федерация по художествена гимнастика. Имаме също така и някои индивидуални спортисти, като гимнастички, боксьори, които подпомагаме тяхното развитие. Като цяло, ние се стремиме да подпомагаме младите, перспективни, нали, българи да се развиват в всички сфери, нали, като почнем от спорта, но минаме и през култура, музика и, нали, въобще и други възможности за развитие на младите хора. Така, емблематично така участие имахме миналата година, през ноември месец, когато се проведе премиерата на балетната постановка Съня на Пилат по музика на Стефан Димитров. Тогава ние се включихме, макар и малко късно, но мисля, че така се получи много добре. Второ такова участие имахме през декември, когато се проведе бенефиса на Златните момичета в Арена Армеец. Тогава така изцяло съдействахме за организация, както финансово, така и чрез нашите отдели по маркетинг и реклама, така че се получи нещо много така интересно и с много добър отзвук в обществото. Има и други примери, но за да не утежняваме интервюто в момента, ще спреме до тук. Как се стигна до партньорството на PalmsBet с Левски? Откъде тръгна всичко? PalmsBet, както казах, е платформа, дигитална платформа, която предлага игри. Всъщност, ние сме на пазара в България вече 7-8 години, но под името PalmsBet реално работим от 2018 година. Всъщност PalmsBet е търговска марка. Когато миналата година така ние видяхме, че в клуб Левски има определени затруднения,
Тогава се появи така една възможност за една среща директна на господин Сираков и Тити Папазов, на която аз така бях поканен и съответно ние така обсъдихме ситуацията около Куба и преценихме, че би било много добре, нали, ако можем да съдействаме на Куба да излезе от това затруднено положение. Като обсъдихме няколко варианта, нали, един от вариантите беше ние да бъдем просто един от спонсорите, но в последствие господин Сираков предложи да се включим и като подпомогнем управлението и менеджмента, нали, с управление на соки. И благодарение на това друга фирма от нашата група сключи такъв договор за управление, с който съответно ние формирахме сегашния управителен съвет и така даваме определени насоки, нали, за развитието на клуба и следиме и финансовата ситуация около развитието на клуба. Считаме, че този тип управление дава резултати, но така или иначе това ще отнеме време. Но виждаме, че вече от началото на годината тези резултати са видими и осезаеми. Ето, примерно, Купата на България е най-яркият пример за това. Господин Борисов, у нас винаги се търси под вола теле и се намира конспирация във всичко. Имаше ли натиск към вас и вашата компания за влизане в Левски, както традиционно се спекулира? Определено мога да кажа, че не. Не е имало такъв натиск от никоя страна. Това беше изцяло продиктувано от наш анализ и решението ни беше взето на пазарен принцип. Считаме, че сътрудничество ни с Левски е взаимно изгодно и за двете страни. Какъв е ангажиментът на Паунсбет спрямо Левски и в какво се изразява? Ангажиментът на Паунсбет спрямо Левски, както изпоменах преди малко, е не само финансов, но той се изразява и с подпомагане на управлението, нали, чрез насоки, чрез така определени управленски методи, чрез консултации, които ние даваме и чрез, разбира се, мониториране на финансовото състояние. Например, ние така препоръчахме един от нашите колеги в надзорния съвет, това е Венци Димитров, който следи ежедневно, ежеседмично финансовата картина в Левски. Мога да кажа, че това не е лесна задача, защото всички знаем, че в Левски има събрания и задължения, които трябва да се обслужват. Всъщност, една от трудните задачи в момента, които, нали, трябва да се направи в Левски, е да се приоритизират тези задължения, за да може да се обслужват редовно и по възможност да няма закъснение. Каква е направената до момента финансова инвестиция в Левски и колко още и в какъв срок планирате да инвестирате? Финансовата инвестиция, която сме поели ангажимент към Левски, всъщност не е само за... Тя не е краткосрочна. Тя е за един период от почти 5 години, като този период стартира от средата на миналата година и ще изтече през 2025 година. За целият този период ние сме поели ангажимент, който е малко над 20 милиона лева, като до сега, нали, към месец май, сумите, които ние сме дали по няколко договора, включително за спонсорство, включително, нали, имаме друг договор за търговски марки, който също е сключен с Левски. Това са суми, които са приблизително около 3 милиона лева. Бюджетирани са до края на годината още около 2 милиона. Разбира се, тези суми не са достатъчни за бюджета на Левски и поради това ние подпомагаме всячески и управителния съвет с всичките инициативи, в това число и кампанията Левски е вечен. Предполагам, вие след малко ще зададете въпроси в тая посока. Абсолютно е така, но преди това ще ви питам отново на финансова тема. Когато влизат пари в клуба от ваши фирми, харчат ли се средствата целево или ръководство на Левски решава по кои пера да се насочи финансирането? Както казах и преди малко, ние имаме чрез нашия представител в надзорния съвет доста така ясна картина какво и как се разходва. Имаме да не кажа ежедневно, но ежеседмична справка и разходите са под така много стриктен контрол. Така или иначе, в момента приходите са все още недостатъчни, за да могат да се обслужват абсолютно всички разходи и задължения. Така че това, което
към което са насочени усилията, е към повече приходи. Те, разбира се, могат да дойдат както от рекламодатели, от други спонсори, могат да дойдат и чрез кампанията Левски е вечен. Доколкото, нали, вече е известно, тази кампания е успешна и тя набра съществена сума от началото на годината. Господин Борисов, по-бързо от очакването ли дойдоха успехите в Левски, визирам спечелената купа на България? Скоростта за да постигане на успехи е нещо относително. Това, което аз лично много така харесвам, това е стила на работа на ръководството в момента и най-вече на старши треньора, господин Вали Стоилов, който стана, той винаги е бил емблематична фигура, но сега стана вече действително един кумир на всички фенове на Левски, защото той се умява в този кратък период от време да подбере такъв състав от млади, така перспективни футболисти, не само от България, но така привлече и трансфери от вънка. И този отбор в момента действително играе на добро ниво. Да, има какво да се желая още. Има нужда от още, има дупки в така отбора. Както се казва, резервната скамейка е къса. Няма достатъчно така възможности за смени, за свежест, нали, в един труден матч. Но смятаме, че скоро време ще бъдат намерени решения и в тази посока. Вие в известна степен изпреварите следващия въпрос относно вашето мнение за работа на Станимир Стоилов и дали смятате, че Левски ще да постигне същите успехи, ако Станимир Стоилов не се беше завърнал в клуба? Определено работата на Станимир Стоилов е изключително важна и много продуктивна. Без неговото, бих казал, включване, но не само включване, защото той се включи така с голямо желание, но същевременно и неговия голям опит, който е натрупал не само в Левски, но и извън България, доказва много голямо значение. Мисля, че той се умява да мотивира играчите и футболистите да се борят и съответно да ги насочва към победен, така да се каже, победен начин на игра. И това има голямо значение. Просто духа в футбола в момента е на много високо ниво и това се вижда. През последната една година ръководството на клуба разви изключително много маркетинга и мерчандайзинга. В този ред на мисли, разкажете ни за най-новите инициативи, свързани с сините, а именно емисията на колекционерски монети, по случай 108 години Левски, както и първата по рода си в България колекция от NFT-та, свързана с 60 годишнината на Анастас Сираков. Мерчандайзинга е много съществен компонент от финансовата картина на всеки един клуб. За съжаление, в България той е в самото начало и освен с продажбите на фанелки, на екипи, на някои сувенири, общо взето имате първо още много какво да се желае. Тук искам да кажа и няколко думи за това, че всъщност Левски има един много добре подреден музей, в който има много ценни експонати и ние считаме, че много от тях могат да бъдат дигитализирани и съответно предлагани под формата на NFT. Предполагам, че не е нужно сега да обясняваме на аудиторията какво точно е NFT, но всеки един такъв дигитален асет, той разбира се може да има своята търговска стойност, нали, да бъде търгуван съответно от колекционери и съответно да донася допълнителен доход на клуба. Всъщност това е нашата идея в момента, като стартирахме първоначално с една колекция от монети, които направихме по повод на 60 годишнината на Наско Сираков. Тези монети бяха подарени на Наско от Паунсбет на неговата годишнина. Така, сега тези монети, всяка от тях има дигитални копия и много скоро те ще бъдат предложени. Паралелно с това ние така работиме по създаването на една платформа, която е изцяло адаптирана за нашия пазар, която ще позволява тези NFT дигитални активи да се закупуват, в това число и с български левове, за да могат да бъдат по-достъпни. Впоследствие всеки, който закупи и притежава такъв актив, може да си го съответно конвертира към крипто и съответно да го търгува и навънка.
Така че тази платформа в момента е почти завършена и всеки момент ще бъде пусната на пазара. Следващите дигитални активи, които планираме, това са монети по повод на 108-та годишнина от Левски. Тези монети в момента се изработват в монетния двор, те са 108 броя, като те ще имат емблемата на Левски на лицето и на гърба ще бъде купата 2022 година. Това ще бъдат много красиви монети. Споделям такова мнение. Ще се превърне господин Борисов Левски в най-иновационният и модерен клуб в България. В контекст на това, което казахте и преди малко. Това е нашето желание, защото всъщност ние сме технологична компания и целият ни бизнес е свързан с разработка на платформи, дигитални асети и мисля, че може да стане една много добра синергия, изхождайки от историята на Левски. Всъщност 108 години, това е официалната, нали, история, но аз в музея бях така свидетел, ми беше показан учредителния протокол от 1911 година. Нали, а 1914 година е била вече официалната регистрация. Така че можем да кажем, че всъщност клуба даже, нали, е повече от 108 години. Всички тези реликви, които са събрани в музея, както и много подобни, които все още са в частни, нали, притежатели, биха могли да получат своето дигитално превъплъщение и съответно да бъдат използвани като дигитален актив на Левски. Какви цели си поставяте, господин Борисов, в съвместната работа с Левски? Целите са, разбира се, многообразни. Преди всичко ние искаме да съдействаме максимално на управлението за постигане на една дългосрочна стратегия за успех на Левски. Не само като спортно-технически постижения, защото спортно-техническите постижения те са много важни, те естествено водят и до по-високи финансови постъпления, но много важно е управлението на един клуб като печеливш бизнес. Значи, нашата основна задача, която ние си поставяме, нали, като, така да го кажем, в момента партньор на Левски, е ние да подпомогнем клуба в неговото управление и стремежа той да стане един печеливш бизнес. Това не е лесен проект, той ще отнеме време. Но така или иначе всички клубове, не само в Европа, но и в света, които са успешни, се управляват по този начин. Няма друга алтернатива и аз много се радвам, че сегашният управителен съвет, хората, които са вътре, са хора с разбиране, с опит, така създаде се един много добър екип и всъщност нещата се движат в една правилна посока. Bounce Bet се отказа от това логото на компанията да стои върху градите на фланелките на Левски. Вместо това, върху тях беше изписано именно името на кампанията Левски е вечен. До този момент подобно нещо никога не се е случило в България. Защо направихте този жест? За нас това беше още един ход в посока на това да подпомогнем кампанията и съответно кампанията да бъде действително успешна, както и действително се получи. Считам, че това беше правилен ход за Левски, но също така и за Паунсбет, защото по този начин цялата фенска маса разбра за нашите искрени и коректни намерения към клуба. Премирахте Левски с общо 130 000 лева след успеха за купата. Защо го направихте? Клауза в договора или просто сте останали доволни от това, което показаха сините? Нямаме такава клауза в договора. Всъщност искахме да покажем на целия отбор, а в последствие на управителния съвет, защото ни отпуснахме две премии. Първата премия беше за отбора, веднага след като купата бе спечелена. И няколко дни по-късно ние дадохме и премия на управителния съвет в размер на 30 000 лева. Това беше взето наше решение в посока на това да
покажем нали, всъщност на отбора, както и на управителния съвет, че когато действително нещата се случват, ние оценяваме тяхното усилие и тяхната работа и постигнатите резултати.